Здравейте, YouTube, аз съм Знак 15652 и днес ще покажа как се инсталира GTA San Andreas оригиналната версия всъщност. Ето ви оригиналната, аз тъй като съм се свалил сега. Ще ви демонстрирам как се сваля. Цъкате тук и цъкате на тази папка. След като махате всичко, това да се го оголемя. И за тази програма, за тази игра ще трябва Diamond Tools White. Ето програма, само ще стъкна тук. Ето ви самата Diamond Tools White. И да, DJ трябва да ви продължи да се инсталира. Там така, пускате Setup. Цъкате това. Тази папка няма да ви е нужна. Изчаквате да зареди. Аз бях си я свалил веднъж, ама я изтрих, защото в принцип много лагаше и трябваше да махна една игра. Избрах нея, по принцип другите ми бяха такива не по-яки от тая, ама избрах си по принцип и такава по-мощна игра да се я изтрия от харда, за да мога да имам повече място и за други. Сега ще реша пак да ви я пусна да видите как се инсталира. Ще почна да лаги, така ще махна първото инсталиране, ще включа второто. Груба морков, ако се чуете какво е това мръскане. Това се случи заради дето веднъж инсталирах, но това на вас няма да ви се случи, ако за първи път сега я инсталирате. Ще пробваме веднъж, още веднъж де. Айде бе. Добре, айде. Ще чакаме с цял века. Оле, този път ако не стане, вече ще поудия. И да, тук пише Minecraft, но знам, че тук съм си запаметил един видеоклип от YouTube, който да си го помня така и когато цъкна така ви се появява цялото заглавие. Що не става, бе? Ще пробваме толкова пъти, доколкото стане, ама втори път не позволява, така че трябва да изчакаме. Да? Защо финиш, бе? Добре, той шегува ли с мени? Ето, стана. Така, тук си го нагласявате на английски, може на български, но не знам как се прави. Добре, тази гледка не трябваше да виждате. Тук цъкате Next. Пак Next. Цъкате на това, но тук няма да барате нищо. Цъкате Yes. Това трябва да ви остане така. Цъкате Next. Браво ли пише какво пише там? Бе, пукливи. Локален диск C, окей. Next, да, това няма да ви трябва сега, което ще се появи. Тук пише дали искате да ви е на работния плод. Цъкаме да. Цъкаме Next. Да, трябваше да пише Install там. Installing, да. И така, инсталира ви се играта. В момента ви се инсталира. Или точно на мене ми се инсталира, или на... Ако и вие не следвате, може и на вас да ви стане същото. На вас да ви се инсталира. Малко бавничко става. Но Steam San 3 също ще играя. Инсталира се по същия начин, както е GTA, но само че картината е различна, каквато
е нормалната картина за Сириуса. Или с някои други по-добри картинки. Но важно е какви картинки дава, просто играта дава друга резолюция в самата инсталация, така каквато виждате сега с този мъж, не знам какъв е, да приемем, че е някакъв гангстер и този също, но няма да ви се появи същата картинка на Сириус Сам, ще ви се появи. Или на Сириус Сам, този, който управлява този герой, или на някое чудовище. И самия герой, който убива чудовищата, ще да кажа, който трепи чудовищата. И пак повтарям, извинявам се за хурпането, ям морков. Ще ме извини. Опа, това не трябва да го виждате. Това, което прави! Тези малките, които гледат това, не бива, че да го виждате. Изобщо. Тази игра има сцени, на които малките деца не бива да играят. Да не казвам думата. Добре, ще се изразя с една малка дума, която не за малки деца. В играта има това, което мъжът прави на жената, да не го казвам. И това, ако се същате какво прави. Но отначало не е така. Можете да вържите разни мисии, но можете също да правите това, което мъжът прави с жената. Да правят бебе. Добре, сега вече сте го посъндрънкал. Когато се пям подовели зеленчуци си за успокоение и то по-бързо ги ям. Така повече се успокоявам. Минали тази картинка, бе? Ако някой малко дете го гледа този клип, как се стреля GTA, ще му се извиня. Аз лично ще му се извиня за тази картинка, само че аз не ги инсталирам. Самата игра си има такива игри, така че аз нямам право да ги махам. Опа, гледам дали се махнава. Аз нямам право да ги махам, нито да ги слагам, нито да ги сменям. Играта има право на всичко по принцип. Тя се решава кога да махне картината, кога да сложи каква картина да смени. Опа, не, без да скъкнах. Проверявам от време на време дали още картинка се е махнала. Това го правя специално за малките, които да не се учат за това. Ще си влезам в Google-а. Нали бе? Тъп интернет. Не още не се махнала. Добре. Малко се ускорявам. Знаеш ли какво? Имам интернет, ама ми е адски бавен. Добре, ще прекъсна. Точно ще спра да говоря за около 10 секунди и ще отида до едно място, за което ще се върна, но няма да ползвам. И точно за по-малко. Така включих си Google, да проверим както и да е. Да кажа
малко цигански. Кажа, моят блог в YouTube. Да, официално картината не се е сменила и съжалявам, ще пусна да видим за колко време остава. Смени се. Да, смени се. Смени се картината. Дай така смахнат тази тук, която ще ми прави някакви глупости. Да, ето го моя блог. Това може да не ви се появи на вас, но пишете тук Тарас Стачев с моята фамилия, да това с истинските имена. Или пък на английски го пишете, както и да е. Виждали сте ме на другите клипове, сигурно съм или не си спомням. Така на голяма резолюция. Да, това е моята картинка. Тук този епизод се провали без да искам, защото тъпата игра ми беше да включи истинска картина. По принцип при мен не се включи, ама на видеоклипа не знам защо не стана и се обърках. И тук този клип е адски тъп, който сгреших, затова се извинявам. И да няма морков, така че няма как да се успокоя. По принцип те най-много ме успокояват тези зеленчуци или плодове, както и да са там. Тук ви показах как да си инсталирате. Естествено вече не. Важен епизод, това не помня какво беше, сигурно да ви разправим или да ви казвам по-точно какви неща трябва да правя. Важно, лайка, дингери, БГ. И трябва да си кажа с последната цифра, аз беше 6551 БГ. Така е по-добре. Накратко, самата нас. Да, тук не помня какво беше това, но тук правих епизод на GTI. Но не само 2020, че постоянно я бъркам. И да, вече мисля, че са ми излезнали на самия екран. Не го правя така с мисия. Просто така да ви покажа какво правя в самата игра. Да, на повече от половината е така да GTI накратко. Хайде бе. Добре, написах GTI, ама не ми го написах тук. Написах го бе. Така, да видим дали ще ми го покаже тук на това. Не, показа нещо друго. И защо? Опа, това не биваше да го виждате. Не, смени. И тук ли? Добре, ще го дам. Добре, тези, които виждат това да не гледат. Пише си моето име. Опа. Така, сега сте гледали където го смина. Да, ето го моя клип. И официално да махна това, защото вече ми нервира да гледам тия картини. Да, тук ви показва същата картинка. Може да изглежда тук малко по-различна, като по-изправен човека. Плешивец. Да не го обиждам, въпреки че е убиец. Да, тук ви изглежда по-право, защото тук виждате как е извито леко. Да не ви обяснявам. И да, ще чакаме да се инсталира, както обикновено. И това, което мисля, че най-много от вас искат да направя, поне така аз мисля, е да разберат как се качва клип в YouTube. Или просто някой иска да разбере, но не се досъм, ако някой иска да знае как да се направи видеоклип и да го качи, но за тази работа трябва да знае как да си направи регистрация, защото аз едва я направих. И да, тук се промени картинката на някакъв. Да не го обиждам плешивец, добре, да малко го обидих пак. Но полицай ли е какъв е? Не... Тук тази картинка му закрива да мърдна по-добре с мишката. Тук това му закрива емблемката, може заради това да е така или да е... Да, полицай е значи това мога да го мръдна. Още сега разбирам това.
Извинете за малко, няма да ви късам, както казах. Но ще направим неща не в компютъра ми. Ще се върна след малко. Разгледах наоколо за храна около къщата ми, но няма, както казах, нищо за ядене. И не съм го казал преди. И пак говоря на някакъв цигански език. Ако си забелязали думата, казах как я говоря. И пак говоря объркано. Добре, ще се науча да го говоря на правоговор. Пак ще да го объркам. Ще говоря малко по-човешки. Не, тази картинка не биваше да я виждате, Добре, малко се легавя. Ето тази картинка също ще ви се появи в играта. Така че ако някой от вашите родители види, че я има, кажете, че просто това е нормална картинка, в която има тази работа в играта, но не се включва, ако и вие не я включите. Или през мислите се включва, знам ли. Но просто кажете на родителите, че тази картинка няма проблем. Или е проблем да го кажа пак. Направа дома, така си го казвам по принцип. И както казвам, кажете на родителите да не се притесняват, картинката ще се махне, най-вече на бащите ви. Абе да не говорим сега за такива неща. Просто да не се притеснявате за тези картинки. По принцип, моите родители ги виждат, но нищо не ми казват, така че се нямам да не ми кажат нещо или да не ми кажат да изключа самата игра или да я изтрия, защото мисля, че има унази работа, добре, почти се инсталира. Но само, че не е това последното, което трябва да се направи за играта. Има и още една много мънинка, ще кажа, много малка работа. Да, то ще ми излезе цялата картина на цял екран, когато се инсталира. Тук някъде ще пише финиш. Като например тук. Да не ви показвам картинката, забравих. Извинявам се. По-човешки да го кажа. И да, свали се. Играта се инсталира, така да го кажа. И сега трябва да направите едно друго нещо. Така, тази Сан Андреас, мисля, че е по-добре да не се включва нещо, че иначе... Така, ето ви Сан Андреас, но още не ви е готова. Чекам, ако бях с Купра. Как Купра? Да, ще си появи това, защото още не ви е инсталирана. Цъкате Hold. Това го копирате. Копирай. Така, къде ми е? GTI, бе! Къде ми е GTI? Тук ли ми е? Чакайте малко, аз съм объркан. Къде ми отиде папката с GTI? Опа, добре, много ми лаги това. Или малко бързам. Бях да го направя тук така. Да, пак ще ми покажа, опитай пак, но търся начин как да мъкна от тези папки. Или може от тук да се... Чакайте малко така. Аудио, не ми трябва. Чакай, това ли е каквото си мисля? Тук ли трябва да си постави? Постави, я да пробваме. Не беше тук, не беше тук. Добре, заради самата, да ни казвам думата шивана инсталация, която преди я направих, сега не може да се направи той нещо. Ще
Пробваме пак е така да я направим. Но не, дами и господа, не. Или пък от тук цъкате, трябва да цъкнете. Не. А, не, това не е, не е това, не. Включи ли ми се нещо? За Бога, къде ми отиде папката с GTI? Някъде тук би трябвало да е. Папки GTI, тук ли си? Добре, не е тук. Някъде тук би трябвало да е. О май гад. Да, трябва да ми се появи една папка. А, чакай, ето я, yes! Ето я! Тук ми се е крила тя. И да, постави. Цъкате тук това. И да, дами и господа, вече официално си имате GTI San Andreas оригиналът. И честно казвам, можете да си я включите. Тук по принцип е ето така, но пак може да включите. И тук също. И да, на тази GTI исках да ви покажа как се прави. Тук няма значение каква ви е картинката, ние махайте за сигурност. Ето ви GTI San Andreas, вече имате официално. Можете да включите да играете, да правите видеоклипове. И да, това беше от мен, аз бях Знакано 565 видео, на кратко от нас и чао!